Здравейте, дами и господа, това ще бъде моят пети епизод на FIFA 2007 на Мигел Мод. Сега матч свидам за купата. Миналият матч победих Болтън и директно ви започваме. Този път ще направя няколко промени в отбора си. Ще изкарам Бабаяро. Ще изкарам Тейлър. Ще изкарам Солан. Ще изкарам Емре. Ще изкарам Скот Паркър. Ще изкарам Бликия. Ще изкарам Джеймс Милнер на мястото на Киран Дар и ще сложа и Брайан тук. Жонглия тук и Хъчингтън тук. И така, да започваме. Това е майка купата, както видяхте. И добре. Съжалявам, това само заради авашата ми. И сега фал тук. Шан за Демиан Дъв. Но няма проблеми за Кирконт отново тук. Дъв сега. Изчиства защитник там. Лике. Стреля. Двама защитника блокираха и това ще бъде обусъда. Олън центрира. Но топката е изчистена. Но обаче Дъв. Към Обасъни Мартинс и това е 1-0. Обасъни Мартинс с петият си гол за сезона. Ето го пасът на Дъв, страхотно се завъртя Мартинс и открива резултата в тази 8 минута. Такива фески видите, още следвам Камара, Оуен, Дъв, губи. Сега Камара, Емил Фески. Сега Валенсия, вижте Антонио Валенсия също е още тук. Ланза. Камара! Близко беше Камара с този удар. Сега Оуен. Към Обасъни Мартинс. Много сега паска Симбонда. Към Камара, губи. Сега шанс за Тайтъс Брамбъл. Мартин стреля, спасение на Кирконт. Сега Емре. Пробва към дъжния успешно. Камара. Фески. Отново Камара. Емил Фески от движение на моделът на твърде слаб. И доста неточен. 4 на 2 са ударите използване на Нюкасъл. Сега Мартинс. Майкъл Оуен. Лин Дизел блокира там. Емил Фески. Отделно му Лике. Милнар. И тук ще има фал срещу Джеймс Милнар. Какво ще направи Оуен? Пас тук. Стига той до Стивънка. Карта Мартинс. Много близко беше Обасъни Мартинс, но няма гол. 24-та минута. Все още 1-0. Сега Мартинс. Оуен. Дъв. Центрира Дъв. Топката е изчистена в глава. Ланза. Бейнс. Лейтън Бейнс също все още е тук. Валенсия. Пас към Камара, пресечен Тайтъс Брамбъл. Центриране. Стивън Кар чисти, нов удар с глава и тук Фески вече е в засада. Беше решение на Фески. И сега Шейгиван изпраща топката напред. Мартинс. Към Дъв. Симбонда се пребори там с Дъв. Но сега Фески.
към камера. Блокиране пасът на камера. Емре Мартинс. Пробива в Еми Мартинс. Пас към Оуен и тук Кирконт спаси. Или Кърконт, не знам как се произнася, съжалявам. Но това ще бъде в удар. И центриране, но топката е изчистена. Сега Тейлър. Грешен пас, все пак Тайтъс Брамбъл. Сега Хески към камера. Той към Луис Антонио Валенсия. Паскал Симбонда. Топката е изчистена. Сега Бейнс. Камера. Валенсия. Губи там Дъв. Стига топката до Оуен. Той към Мартинс. Страхотен шанс за Нюкасъл. Подава Мартинс към Оуен и това е 2-0. Майкъл Оуен 43-та минута. И сега пред вината на Нюкасъл вече изглежда далеч по-комфортна. Сега Хески. Камера. Към Скоко. 2 минути продължение. Ламзад. Шанс за Хески и това е 2-1. Остава тук в 45-та минута Емил Хески да върне един все пак за Уикън. И интригата да се запази. Сега Оуен. Изстреля Оуен, но много неточен. Така че се свърши първото по време. Нюкасъл води на Уилън с 2-1. Сега да видим, ще има смяна на полувремето. И даже тя ще бъде в нападение. Ще вкарам Амелоби на мястото на Оуен. И да започва второто по време. Валенсия. Симбонда. Губи. Дъв. Грешен пас. Скоко. Хески. Към камера, той към Каванен. Топката е изчистена. Дежелс. Към Паскал Симбонда и топката е влиза. Ето сега смяната. Майкъл Оуен ще излезе. Амелоби на него място. Тейлър. Милнар. Мартинс. Ето Амелоби. Пас на Амелоби, изстрел, но той е блокиран и никакви проблеми за Кирконт. Шарнер. Към Хески. Хески губи. Сега Милнар. Емре. Ламзад. Камера. Хески. Антонио Валенсия. Центрира, но топката е изчистена. Скоко. Ново центриране и отново топката е изчистена. Сега Милнар. Амелоби. Опита бързо към Мартинс, не се получи, все пак там е Емре. Пространство за Емре. Подава и това е 3-1. Амелоби 61-а минута. Ето как влезе Амелоби, беше на точното място и успява да се разпише. Аз ще направя втора смяна, ще вкарам Ремич на мястото на Стивен Кар и ще изкарам измерения Деймон Дъст и ще вкарам Фенъм Зомбия. Сега Хески. Камера. Симбонда. Камера. Симбонда. Сега Емре. Хески. Камера. Ламзад. Тайтъс Брамбъл.
към Мартинс, той там към Амеоби, пространство за Амеоби и Киркон спасява. Сега му Бике към Милнер, той е блокиран. Кар, Уивън също ще направи смяна. Емре центрира, топката е изчистена. Ланза, Бейнс, сега Валенсия. Може би Валенсия ще излезе, като виждам доста измерен. Скоко. И ето тук страхотен шанс за Амеоби. Подава там той към Обошен и Мартинс. И тук е фаулиран Мартинс. Ето е смяната. А това е страхотен шанс, даже и за влезе Зонгбия, но право в стена. Имаме грешен пас. Мур чисти. Камара. Валенси. Брамбъл. Отново тайто с Брамбъл. Грешен пас. Хески. Шанс за Камара. Но блокиране там и Ранеч чисти. Сега шанс за Мартинс, ако владее. Успява. Стреля, но вероятно блокиране. Ще има гофове все пак. Центрира Мартин, супер от волей на Амео, и ако не се лъжа, но точен удар. Сега Емре. Пробива пас и това ще е нов отгов удар. Четвърти за Нютасъл. За Уигън такъв няма, но Зонгбия застава за топката. Удар с глава има тук на Амеоби. Всъщност това може би беше Мартинс, но Киркон спаси. Сега тук имаше нарушение в полза на удар. Временното продължение само ще има на този матч. Топката е изчистена, това може да ще е страхотен шанс за Мартинс, а този фаул на Дежелов може да му донесе и червен картон. И ето как в края на матча Деми Дежелов си изкарва червен картон. И сега Лике центрира, Шимбон да чисти, Камара. Тайто с Брамбъл подава към Емре грешно. За Камара, това ще може да следен шанс за матча. Ланзат. И неточен изстрел на Ланзат. Доста се Ланзат. И така това е краят. Нюкасъл 3, Уивън 1. Да. Следващия мач може би ще има промени в състава, тъй като имам доста измерени играчи. Но следващият ми мач е срещу Уест Хем, но